Обърни голямо внимание, защото това, което предстои да видиш, може напълно да промени начина, по който размножаваш своите овощни дървета. С този гел ще можеш да възпроизведеш точно онези дървета, които избереш. Той е направен от натурален екстракт от върба и удивително стимулира развитието на корени. Не е въпрос на късмет, а на добре приложена биология. А сега ще ти покажа как да го направиш стъпка по стъпка. Сега, първото нещо, което ще направим, е да видим какви материали са ни необходими. И още от сега ти казвам, че няма нищо странно или сложно и всичко е много лесно да се намери. А ако не знаеш откъде да го намериш, долу в описанието ще ти оставя всичко, за да ти е под ръка. Ще ни трябват сухи листа от върба, приблизително 2 супени лъжици. Ще ни трябва мерителна кана, за да приготвим 1 литър вода, което ще бъде точното количество, с което ще работим днес. Ще използваме неутрален агар-агар, без отцветители и добавки. Много лесно се намира, евтин е и освен това ще ти послужи за много бъдещи размножавания. Също така ще ни трябва фин цетка, за да направим инфузията напълно чиста. Ще работим с малки и здрави пластмасови торбички. Тези ще използваме при метода с розмарина. Освен това ще ни трябват и други малко по-големи торбички, които ще използваме по-късно с авокадото и лимоновото дърво. За да закрепим торбичките, ще използваме връзки или кабелни стяжки, каквото имаме под ръка. Препоръчвам да са чисти и в добро състояние, за да избегнем всякакво замърсяване. Разбира се, ще ни трябва добре наточен и дезинфекциран нож. Това е от съществено значение. Работим с рани и не можем да пренебрегнем хигиената. Ще ни трябва и канела на прах, която ще нанасяме директно върху разрезите и която също ще използваме в един превантивен разтвор, за който ще ти обясня по-късно. И един пулверизатор. И накрая, растителният материал, 3 резника розмарин, 1 дръвче авокадо и 1 лимон. С всичко това подготвено, сега вече ще приготвим основата и истинската тайна на цялата тази система. Сега слагаме 1 литър вода на котлона. Когато започне да ври, добавяме 2 супени лъжици сухи върбови листа и разбъркваме добре, за да се смесят. Изключваме котлона и оставяме да се запари добре. След това прецеждаме всичко, за да получим напълно чиста запарка. Искаме да премахнем всякакви остатъци от органична материя, листа или частици. И освен това трябва да запомним нещо важно. Като сме сварили водата, сме елиминирали всякаква възможност за развитие на патогени, които може да се намират както във водата, така и в самите върбови листа. След като имаме напълно чистата запарка, я връщаме отново на котлона. И сега добавяме директно агар-агар, 2 равни малки чайни лъжички, нито повече, нито по-малко. Запомни, че агар-агар можеш да намериш в описанието по-долу. Това е точната доза, която ще позволи на запарката да се желира, да придобие плътност и да се превърне в стабилна среда. Разбъркваме добре и когато започне да ври, отброяваме точно 2 минути, без да спираме да разбъркваме нито за миг. След тези 2 минути го сваляме от котлона и го оставяме леко да изстине. Няма да го използваме току-що сварено, но и не напълно втвърдено, защото когато изстине, напълно се желира. Но дори и така, ако например агар-агарът ти изстине или се желира, няма абсолютно никакъв проблем. Просто го загряваш отново и той отново се разтваря. Затова най-добре е да го използваш, когато е леко топъл и все още течен. Докато достигне тази перфектна консистенция, започваме с първия метод. Започваме с розмарина. За този метод ще използваме 3 малки и здрави торбички. Избираме 3 здрави клонки розмарин с дължина приблизително между 4 и 6 инча. Първото нещо, което правим, е да почистим долната част, като премахнем листата от зоната, която ще остане вътре в торбичката. Точно тук искаме да се появят корените. Сега правим чист разрез в основата с добре дезинфекцирана ножица за подрязване. В зоната на разреза нанасяме канела на прах само върху откритата тъкан. Не е необходимо да покривате цялото стъбло, само раната. Канелата ни помага да защитим растението през първите седмици, като намалява риска от гъбични проблеми. Сега взимаме една торбичка и тук идва основата на цялата тайна, която споделям с всички вас. Първо я пълним с гела, който приготвихме по-рано, като добавяме количество приблизително до половината. След като гелът е вътре, поставяме долната част на резника, като се уверяваме, че цялата зона на среза е добре покрита. По този начин гелът напълно обгръща тъканта и осигурява постоянна хидратация още от самото начало. Сега завързваме торбичката, за да бъде добре затворена.
Повтаряме абсолютно същия процес с другите два резника. След това поставяме трите торбички в съд, така че да стоят изправени или в полувертикално положение, за да може гелът да остане стабилен в основата. Сега търсим голяма найлонова торба, за да създадем малък парников ефект. Преди да ги поставим вътре, напръскваме леко трите резника с натуралния фунгицид на основата на канела, който ще ти покажа как да приготвиш в края на видеото. Леко напръскване е достатъчно. Поставяме целия комплект в голямата торба и я затваряме. И готово. Гелът ще започне да се втвърдява и резникът ще получи това, от което се нуждае – естествени ауксини и постоянна хидратация в основата на среза. От тук нататък поддръжката е много лесна, на всеки 3 или 4 дни отваряме, проверяваме дали всичко е наред, напръскваме леко с натуралния превантивен препарат и отново затваряме торбата. Много е важно системата да се постави на място без много вятър и с индиректна светлина, винаги на полусянка. И след около 10 дни ще започнем да виждаме първите резултати. Ще започнем да наблюдаваме резниците напълно вкоренени с бели и активни корени, които растат в този гел, който има идеалната консистенция, за да се развиват без никакви проблеми. И когато това се случи, започваш да разбираш как работи този толкова ефективен метод за размножаване на всяко растение, което пожелаеш. Не е ли наистина невероятно? Сега, когато вече знаем, че тези растения се размножават супер лесно в този гел, ще преминем към втория метод, който е дори по-интересен. Този метод е много интересен и работи особено добре при дървета като авокадото, въпреки че може да се приложи и при цитруси, манго и много други дървесни видове. Първото нещо, което ще направим, е да изберем здрава клонка от авокадовото дръвче. Няма да я отрежем напълно. Това, което ще направим, е частичен разрез, т.е. ще разрежем клонката приблизително до половината от дебелината й, достатъчно, за да накараме растението да реагира, но без да я отделяме от дървото. Този разрез се прави с добре дезинфекцирана лозарска ножица. Клонката остава свързана с дървото, продължава да получава сок, но сега сме предизвикали стратегическа рана, която ще я накара да пусне корени. След като направим разреза, обилно поръсваме цялата зона на раната с канела на прах. Добре покриването на изложената тъкан е от съществено значение, за да се избегнат бъдещи проблеми с развитието на гъбички. Сега взимаме малко пликче. Пълним го приблизително малко над половината с върбовия гел, който приготвихме по-рано. Този гел е средата, в която ще се развият корените. Внимателно разтваряме леко разреза на клонката и поставяме тази зона вътре в пликчето, като се уверяваме, че раната е напълно в контакт с гела. След като е поставено, здраво завързваме пликчето за клонката. Трябва да е добре закрепено, без течове и без движение. Преди да покрием, леко напръскваме зоната с натуралния фунгицид, който ще ти покажа как да приготвиш в края на видеото. Едно леко напръскване е достатъчно. Сега покриваме цялата зона с черен плик. Това е важно, защото така избягваме директната светлина, по-добре задържаме влагата и създаваме по-стабилна среда за развитието на корените. И с това вече сме готови. Сега остава само да изчакаме. След около 8 седмици, дори 9 или 10, в зависимост от вида, ще започнем да виждаме резултата. В случая с авокадото, което е по-взискателно, може да е нужно малко повече време. Но когато отворим плика, ще открием развити, бели, активни корени, които се опитват да излязат от това пространство. Силни корени, които вече искат почва. И тук идва нещо важно. Това е клон. По същество това е отвод, но в този случай с много по-стабилна среда и с много по-големи шансове за успех в сравнение с конвенционалния субстрат. Забелязваш ли разликата? Сега преминаваме към третия метод. В този случай ще го направим при лимоновото дърво, използвайки класическата техника на въздушен отвод, но подобрена с нашия ауксинов гел. Избираме здрава и силна клонка. Първото нещо, което ще направим, е да направим два разреза около клонката, на разстояние приблизително 2 см един от друг. Премахваме напълно кората между тези два разреза. И сега идва една ключова част. Изтъргваме камбия, този лъскав слой, който остава точно под кората, този блясък, който виждаме там. Това е от съществено значение, за да не зарасне растението и да бъде принудено да пусне корени на това място. След като зоната е напълно почистена, нанасяме канела на прах по цялата рана. Добре е да покрием изложената тъкан, за да я защитим през първите седмици. Сега ще подготвим торбичката. В този случай използваме малко по-голяма торбичка
и изрязваме долната й част, за да създадем нещо като ръкав. Защо правим това? За да можем да вкараме клонката отгоре. Плъзгаме торбичката по клонката, докато стигнем точно до мястото, където е раната. След като е поставена на мястото си, слагаме превръзка в долната част на отводката, точно под раната. Стягаме я добре, за да бъде плътно запечатана. Сега въвеждаме затопления върбов гел в торбичката, като се уверяваме, че покрива напълно зоната на раната. Когато видим, че раната е напълно покрита с гела, поставяме втора превръзка в горната част. С това напълно запечатваме отводката. И за финал отново напръскваме леко с превантивния препарат цялата външна зона. Сега вече покриваме целия комплект с черен плик. Това ни помага да блокираме светлината, да задържим влагата и да създадем още по-стабилна среда. Добре поставяме превръзките, стягаме всичко и сега остава само да чакаме. След около 6 до 8 седмици ще започнем да виждаме нещо впечатляващо. Скоро ще започнем да виждаме много обемни корени, които се образуват вътре в гела с естествени хормони на основата на върба. Това ни спестява поддръжката, която изисква традиционната отводка и ще ни позволи да получим напълно ново овощно дръвче. Когато е добре вкоренено, правим разреза в долната част и сме готови. Вече имаме нашето дърво, подготвено за засаждане. Сега ще приготвим натуралния превантивен препарат, който използвахме досега. Много е лесно. Нуждаем се от 1 литър вода. Добавяме щипка канела на прах, разбъркваме добре и прецеждаме с фина кърпа или филтър за кафе, за да стане напълно чисто. Прехвърляме го в пулверизатор и сме готови. Вече имаме нашия напълно готов натурален фунгицид за приложение. Ако си стигнал до тук, ще се радвам да харесаш това видео и да го споделиш с още хора, които обичат растенията толкова, колкото и ние, и с тези, които се наслаждават да учат за овощните дървета. Твоята подкрепа ни помага да продължим да споделяме още съвети и тайни като този. И не забравяй, ако все още не си се абонирал, абонирай се по-долу и активирай камбанката, защото предстоят още много супер интересни видеа. Без повече приказки, ще се видим в следващото видео.